Клубът на журналистите. Да гледаме ли на клишетата като на огнеупорна точка? 6 месеца питахме защо сте тук протестиращите. И при обзорите изгря звездата на няколко лица от така наречения контрапротест. Бардове, възпяващи разни политици, попаднаха не във вестника, а в новините. Ако се умеем да запомним тези звездни мигове на новините, сигурно ще се умеем да си обясним, че грипът не се лекува с бабешки лекове, а с адекватно здравеопазване. Че бардове, възпяващи политици, нямат място в новините, защото това не е свобода на словото, а свобода на провала на безконечната здравна реформа, да кажем. И че поръчено от евродепутат изследване не е гледна точка. Даже и опорна не е, а огнеупорна може би. Драги зрители, ако пак ви се ходи до Париж, наминете до Перник, защото според National Geographic Перник диша във врата на Париж като желана туристическа дестинация. Така че хващайте пътя към Перник и да не съм чула вече за Париж. Разбрахме се. Това беше минутката за самокритика от произволно избрани емисии. Сега добре дошли в Клубът на журналистите. Ви казваме Влада Тошев, Цвети Бахариева и аз, Ирен Филева, и редактора Стаматина Никова. Студентите са тези, на които разчитаме да ни свалят на земята. На Ася Банчева и Златил Златилов поверихме една специална емисия. Здравейте, вие сте с централната позитивна емисия новини. Живи сме. Което е добре. По-добре от това, здраве му кажи. Това сочи изследване на мащабна изследователска кампания, проведена в малките часове след посрещането на новата 2014 година. На въпроса жив ли си, 99% от анкетираните не отговорили по никакъв начин, но такива сме си ние българите, особено учтиви. 61,7% от българските ученици в 10, 11 и 12 клас смятат, че е добра идея да могат да работят, докато завършат средното си образование. Което е добре, защото ще изкарат пари. Щом ще изкарат пари, значи ще имат за какво да ги харчат. Щом ще има за какво да ги харчат, ще изкупуват повече алкохол и ще пушат цигари. Може би не е чак толкова добре. Кампанията за записване на първолаците започна. Децата ще се състезават по точки за места в първи клас. Специална градска карта ще определя колко точки да получат децата в зависимост от адресната регистрация. Което е добре. Идат олимпийски игри, трябват ни състезатели, децата още от ранна детска възраст да се учат в състезателен дух, да се хванат за шиите. Може би не е чак толкова добре. Първи протест във Варна за новата година. Граждани щурмуваха сградата на областната управа, искайки оставката на областния управител Иван Великов, заради неговото решение да отмени декемврийската сесия на Общия съвет. Което вече е със сигурност добре. Как това така ще им отменя на декемврийската сесия? Той не знае, че отменили декемврийската сесия, после идват ликвидации, 50 лева формуляр е за да си платиш семестра, не, само да се явиш на изпит и 50 лева веднъж, 50 лева те кога, къде ще му излезе край? Менеджерът на Арсенал Арсен Венгер отрече все по-упоритите слухове, че иска да привлече в лондонския тим Димитър Бербатов през зимния трансферен прозорец. Което е добре, защото Бербатов няма абсолютно никаква работа в Арсенал, а трябва да дойде в България, за да работи както всеки един чужд българин, който не е чужд, ами си е наш личен, но знае чужд език. Той трябва да дойде в България, за да работи като съпорт. Може би не е чак толкова добре.
Всяка прилика с конкретна новинарска емисия е случайна, а дали е случайна ще коментираме само след малко в студиото с журналистите Валерия Чанкова от Нова телевизия, Иво Никодимов от БНТ и Христо Топузов от Радио София, който освен, че работи в Радио София и е дал идеята за създаването на сайта ЧАО, който обедини в навечерието на новата година много журналисти, но за това след малко. Сега е време да си честитим новата година. Клубът на журналистите. И клубът на журналистите не е извън времето, а времето на обзорите отмина. Сега сме във времето на прогнозите и ние ще прогнозираме с критичен тон, зададен пак от студентите, с пътводител за края на света, но това след малко. Започваме с един юбилей на предаването 12+3 на програма Хоризонт, четвърт вековен юбилей. Изненадата дойде точно в 10 часа в социалната мрежа. Двама от създателите на 12+3 са написали едно отворено писмо, изключително критично. В момента казвам добър ден на Георги Папакочев. Добър ден. Малко по-късно ще кажем добър ден и на Йордан Лозанов, който е създател и първи шеф. Ами, да ви честитя ли празника? Съвсем нормално е. Все пак четвърт век не е никак малък период от време, в което едно предаване не само е оцеляло, но просто е останало непроменено, както и много неща в радио. Заглавието, което сте поставили, ние се срамуваме, ме връща към един разговор от миналата година с Нели Круз, когато към журналистите един издател се обърна с поканата да се срамуваме. От какво се срамувате накратко? В конкретния случай използвахме заедно с колегата и мой добър приятел и първи ръководител на 12+3 Йордан Лозанов повода на този юбилей, за да повдигнем един въпрос и да изразим несъгласието си от начина, по който това предаване е попаднало в ръцете на един човек, който очевидно го манипулира с чисто политически цели в определена политическа насока. Това е колегата Петър Волгин. Не мога да му дам думата. В момента той води също предаване. Стандартите в журналистиката, писани или не писани, гаранция ли са за обективност? Стига да бъдат спазвани, разбира се. Никоя медия не спазва манипулативни стандарти или поне не декларира, че спазва такива. В България има етичен кодекс на българските медии, който не е официален документ. Появи се втори такъв етичен кодекс. Всичките два вероятно звучи чудесно. Единия поне сигурно знам, другия не съм го и чал, но сигурно и той звучи много добре. Но във всички най-елементарни, основополагащи критерии за една медия, това е все пак нейната обективност, безпристрастност и което би следвало да бъде и балансираност, защото в крайна сметка конкретно радиото то не се слуша само от хората с червена окраска на мисленето или синя или центристка, то се слуша от всички. А защо избрахте социалната мрежа като начин да обявите писмото си? За да стигне до най-много хора. Днес социалните мрежи са всъщност тиражната медия в съвременния свят
И затова усетихме, че просто нашата позиция би следвало да стига до много хора. Само за 2 часа събра доста привърженици, разбира се, приятели, които ни подкрепиха. Така че в това отношение мисля, че можем да бъдем доволни. Това тест ли е на журналистиката? В смисъл? Тест ли е да изброим, примерно, кои се срамуваме, кои не се срамуваме, защо се срамуваме? В крайна сметка човек трябва да изразява собствените си позиции. И ние с Йордан Лозанов решихме, че трябва да изразиме нашите собствени позиции по нещо, което в крайна сметка се изразява цяло лято по площадите с едни обидни и оскърбителни скандирания спрямо колега, който представлява една медия, към която ние не сме безразлични. И най-паче едно предаване, което пак съвсем не ни е безразлично, защото сме го родили, това е наша рожба. И Гита Минкова... Човек се чувства неудобно, когато чува хиляди хора по площадите да скандират едно и също. В крайна сметка, 2 души се превърнаха в обект на общественото презрение на улицата. Един стана политик, а другия в момента води едно друго предаване. Ще потърсим, разбира се, и неговото мнение в някой друг часови пояс, разбира се. Благодаря на Георги Папакочев. Само след минути ще включим и Йордан Лозанов. Добър ден на гостите ми в студиото. Сега Валерия Чанкова, продуцент. Много трудно говорим ние, журналистите, за принципи. Дали защото средата е по-странна, от всичко си имаме по 2, ето и етичен кодекс имаме 2, или е друга причината? Добър ден, първо. В случая не е редно да се концентрираме върху името и думите, които са делата всъщност на един колега. Не е редно да коментираме конкретно име, може би наистина е редно да коментираме принципи. Никак не е трудно. Никак не е трудно да говорим за принципи, защото един е принципен в журналистиката и то е просто да сме равно отдалечени от всички. Да не показваме пристрастия, да не показваме цвят, окраска. На мен може много да ми харесва нещо, но нека то си ми харесва само вкъщи. Не е на работа. Добър ден и на Иво Никодимов. Добър ден. Този разговор го водим вече 25 години. Тоест на толкова, наколкото е 12 плюс 3. Мисля, че повечето медии са доказали, повечето журналисти, че спазвайки принципа на плурализъм, могат да правят качествена журналистика, без това да се отразява по някакъв начин на аудиторията. Имам предвид негативно на аудиторията. Това обаче се отразява негативно на политиците. Защото всеки политик си представя, че журналистиката е нещо, което обслужва лично него. И това е големия проблем, според мен. Добър ден и на Христо Топузов от Радио София. Добър ден. За обективността наистина е странно да се говори в българските медии и като наблюдавате известно време... А за достоверността? Това също е съмнително. Не знам колко от по-малките медии, които да речем имат на час новини за някакви радиостанции, говориме, проверяват от 2 независими източника какво се случва с новината, която поднасят и дали тя е проверена или просто взимат нещо, което е пуснато в някаква агенция. Относно политиката и журналистите, политиците са свикнали медиите да ги обслужват, защото така си галят егото и това е навсякъде, не само в България. Как лекарството кое е? То трябва да се почне, аз не знам рецепта за лекарство, не мисля, че трябва да се почне от медиите, трябва да се почне от основи. То е свързано с абсолютно всичко. Медиите са част от обществото, щом не е такова, те медиите не са извън него. Казах вече, връщам се от заглавието на писмото, отвореното писмо, към ония разговор с Нели Круз. Всъщност тогава
разговор не се състои. Абсолютно, да. Имаше една сватбарска маса, журналисти срещу собственици. Как можем да променим нещата, Иво? Това е доста трудно, защото в крайна сметка журналистите зависят от собствениците на медиите и поради тази причина, когато застават срещу работодателя си, е доста сложно. За съжаление, виждаме, че държавата по всякакъв начин се опитва да натисне и онези медии, които пък не са зависими от частния капитал. Вследствие на което нещата стават по-сложни. Според 5 мен... милиона от бюджета. Да, 5 милиона от бюджета на БНТ. Миналата година 7 от БНР. 7 от БНР, по-миналата година пак от БНР. Този разговор е много дълъг, защото те всъщност не са 5 милиона, а са 15 милиона от бюджета на БНТ. Защото с минаването на цифровизацията пък БНТ плаща доста повече на мултиплекса, който трябва да разпространява нейния сигнал, отколкото е плащала на частната БТК до миналата година. Така че нещата са доста сложни. Сега... Тези 5 милиона всъщност не са точно 5 милиона. Освен това, тя е в неравностойно положение, защото не може да продава реклама, колкото продава частна телевизия според закона. Така е, от една страна, но пък от друга страна е вярно, че получава бюджетна субсидия. И е нормално, когато има бюджетна субсидия, съответно да има рекламна рестрикция. Друг е въпросът каква е рекламната рестрикция, защото тук не е толкова в това, т.е. нормално е обществената медия да има по-малко рекламно време. Просто е, че то е толкова рестриктивно, че обществената медия в случая БНТ не може да бъде конкурентно способна дори по отношение на предлагането на рекламни пакети, тъй като става въпрос за едно ограничение на реклама от общо 15 минути на ден. Ще се върнем и на това, на финансовата страна. Сега имаме възможност да чуем Йордан Лозанов от Ню Йорк. Добро утро! Добро! Много ви благодаря за отзивчивостта. Честит празник да ви кажем. Да ви кажем ли? Да, разбира се. Да. 25 години. Просто не ми се вярва. Четвърт век. Ние почнахме да коментираме срещата с Нели Круз на български журналисти, български собственици на медии. Ми напомнихте, защото сте избрали заглавие "Ние се срамуваме". Има ли стандарти, които да гарантират обективност в журналистиката? Питах малко по-рано и Георги Папакочев. Той какво ви каза? Че би трябвало да има. А в студиото, докато ви дадохме толеранс да се разбудите и коментирахме същото. Двамата сме се подписали, т.е. имаме общи виждания за това какви трябва да са. Гита Минкова е допълнила: разчитаме на вас да устоявате свободата на морал в политиката. Кой друг да се бори да има някаква почтеност в политиката, ако не журналистиката? Кой друг? В България поне аз много отдалече ще на нещата и доста редовно, но то според мен става все по-страшно и тази забравена българска думичка почтеност просто почва тотално да изчезва в политиката. Дали двата кодекса етични, които имаме вече напоследък, макар че единия специално аз още не съм го видяла, заразява средата и уж лесни разговори за принципи на почтеност в журналистиката стават трудни. Боже, какво да ви кажа? Това е нещо, което или го имаш, или го нямаш. Ако в семейството не са те научили на морал,
Не виждам как след това ще бъдеш един морален и почтен журналист. Може и да не съм прав, разберете ме, но мисля, че всичко тръгва, както се казва, от първите 7 години. Може би, да. Искам да ви кажа, че бяхте като нюйоркчанин една от първите новини в новините. С това да се пошегуваме ли? За драматичния климатичен катарзис, който преживяват нюйоркчани. Това извън правилата на журналистиката ли е или не? Може би не съм се забудил. В какъв смисъл? Защото в Ню-Йорк вали сняг. И това е част от новинарския хедлайн. Аз самия вчера сутрин трябваше да се боря. Къщата ми е на ъгъл и трябваше да се боря. Тук задължително тротуарите трябва да бъдат почистени веднага. И трябваше да се боря с снега от едната страна и от другата страна. Един час след като спря, карах по едни магистрали, които бяха излъскани. Колегата Иво Никодимов от БНТ иска да се включи в нашия разговор. Вчера обаче гледах един много интересен американски репортаж за това как новия кмет на Ню-Йорк лично излезе в 4:30 сутринта да почисти тротуара пред къщата си. Всъщност, според вас това журналистика или пиар беше? Там е въпрос. Вероятно е пиар, но той човека така е свикнал. Той това го е правил през годините, всеки път, след всеки голям сняг. Този път, да, вече е кмет и го снимат, но такъв му е бил живота през цялото време. Не е нещо необичайно. Но все пак, да, станал е кмет, разбира се. Обичайно ли е да се задават въпроси? Това пиар ли е или журналистика? Защото, нали, най-сложното нещо на света е да стоим на еднакво разстояние, както каза и Валерия Чанкова, от политици и от всички хора с каквато и да било икономическа власт. Някъде снощи, ако се не лъжа, прочетах в един електронен сайт, дали не беше на Иво Инджев, нещо, което се вързва с темата как видни в кавички български журналисти пращат въпросите си на една партийна централа. Иво сайта направи тези разкрития. Да, което е това в свободна и демократична България 2014 година. Ало. Да. Къде сме? В България конкретно. Да. Нека да направим сравнение между натиска, който има примерно в Ню-Йорк, както навсякъде по света, и в България. Как се изразява натиска? В България това е просто страшно. Аз прехвърлям вестници, почти всеки ден български вестници. 95% от тях нямат нищо общо с написаното в тях, няма нищо общо с много от нещата, които се случват де-факто в България. Тоест, говорим за откровена манипулация, според вас? Христото Абсолютно.
Тя е стигнала до такива висоти, че просто ми се изправя косата. Че се вижда от Ню Йорк, чак. Да. Става въпрос за сериозни издания, които са пожълтели. Или сериозни издания, които вече не правят журналистика, просто дописки. Да не би да съм се изразил зле. Става дума за България, нали така? Да, точно за това говорим. Просто добавим, може би, штрих. Да. Кое би ни върнало на пътечката на достоверността поне? Не знам дали има път наобратно. Защото... Поне 3 пътя трябва да има, защото 12 плюс 3. Страшното е, че според мене и дано да съм така абсолютно грешен. Но едно или две поколения млади журналисти бяха научени на една друга журналистика от своите шефове, разбира се. Аз си спомням първите месеци на един вестник като 24 часа. Когато отидах в редакцията, не помня вече по какъв повод, и видях около себе си млади момчета и момичета, които според мене или много малко от тях се бяха занимавали с журналистика и пишеха това, което им беше казано да пишат. Заглавията, разбира се, слагаха в редакцията и мисля, че половината вестник се преписваше в редакцията. И мисля, че оттам тръгна. Това е позната плоскост. Това, което се случва сега в България, се е случило първо преди 25 години, след което се е случило след 90-та известно време. Изобщо някога според вас българските медии били ли са свободни и независими? Някой от тях. А журналистите как да станат свободни и независими, въпреки медиите, в които работят? Защото сред въздишки минава разговора ни, защото наистина след всяка криза трябва да продължим да живеем заедно и трябва да намерим пътя. Окей. Госпожо Филева, ако аз съм вашия началник, ще му уволнявате ли? И ви кажа от тук нататък, че такива разговори не трябва да се водят в национален ефир. Вместо това има едни други много приятни теми. Взаимното притегляне. Какво щяхте да направите? Ами аз в годините съм правила все едно и също. И така. Защото не са ви се бъркали. И когато са ми се бъркали, съм казвала. Така. Това е начина. Това е начина. Самоцензура. Не е това начина. Това е антиначина. Това е неопорната точка. Противоположната на това. Много ви благодаря, господин Лозанов. Наистина ми се ще в някое следващо издание да съберем и двете гледни точки по този въпрос. Иначе честит юбилей. Наистина много ви благодаря, че сте се сетили. И аз ви благодаря, че се събудихте специално заради нас. Ние ще продължим след малко. Останете с нас. Клубът на журналистите. Хроники от България. Това е сайтът, който в края на миналата година успя да събере
равносметките на много журналисти. Как се правите това нещо, Христо Тоползов? Да съберем, най-вече... В клуба на журналистите се опитваме да правим това, да говорим за принципи. Да. И някакси, след като сме си поговорили, да не искаме да се бием. Да, оказва се, че медии и журналист са две различни неща. Позицията на журналист, защото говорим за независимост на медиите, не винаги е позиция на медия. Собственика на медията. Не винаги е позиция на медия. И доколко уместно собствениците на такива медии да позволяват на екипа си да пише на други места и да изразява позиция. Това е като да изразиш позиция във Фейсбук и след това да бъдеш уволнен, защото изразяваш позиция против официалната на нещо си. Това се случва редовно, не само в България, нали? Случва се на други места. Твоята позиция е различна от нашата, заради това ти ще бъдеш уволнен. Има дори клаузи, забраняващи на някои журналисти да изразяват позиция в Фейсбук, социалните мрежи. Това стана един страхотно силен инструмент за черпене на информация в Фейсбук и интернет и затова се появиха всевъзможни и сайтове, и които не застават с името на журналистите, просто се споделят някъде и те замърсяват пространството, защото не са обективни. Обаче експериментът се оказа успешен. Да, точно така, да поговорим за експеримента. Ние събрахме опорните точки за изминалата година на 2 дузини журналисти от България, които разказаха как видяха годината. Горе-долу се получи като един пост в Фейсбук на всеки един от тях. Ние ги събрахме и получихме изключително добър анализ на това, което се е случило за хората, а пък от тази гледна точка се получи хубава гледна точка за това, което се е случило в страната. Иво Никодимов също направи много хубав обзор на годината, но неговия беше... отделен. Да, неговия беше по-отделен. Заради прекалена сериозност. Да, той може би по-добре ще каже. Не знам, аз може би се хванах. Исках да бъде нещо като фейлетон, обаче подвеждайки се по това, че в детайлите се крие и в детайлите трябва да се търси истината, се подведох и влязох в едни детайли, които пък може би наистина дадаха една друга сериозност на ситуацията, защото безумна от страсти беше цялата година. Славим се с къса памет. Даже журналистите. Да, за съжаление. Така е по-лесно, може. Те ангажира това. Да, Валерия, научихме ли се да общуваме независимо от медиите, за които работим? Защото това беше много изкуствено наложено, като че ли спирачка в общуването между журналистите. Най-нормалното нещо на света да си говорим помежду си. Не сме се научили. Учим се. Като до голяма степен това е въпрос на разбирания. В крайна сметка, ако на теб средата ти налага ти да си слагаш дадени ограничения, тогава, за съжаление, си загубен. Но учим се още, да. Няма нищо по-хубаво от това човек да се чувства свободен и в професията си, и в личното си общуване. Въпросът е да знае докъде може да си позволи дадени неща. Може би това е един от начините да избягаме от клишетата и да ги обесилим като неопорна точка. Помните ли миналата година, в края на годината, какъв беше новинарски хит? 2012 или 2013? 2012. Край на 2012. Това като тест за късата ни памет. Новинарския хит в края на 2012. Това беше предстоящия референдум за АЕЦ Белене. Реално с кампания посрещнахме 2013. Сега с Ася Банчева ще ви напомним, създали сме съвременен пътеводител. Добре дошли в пътеводителя за края на света. Светът ще свърши в събота. Спокойно, няма да е днес. Според великите мислители, тази година Великден се пада на 24 април, Ханука на 16 декември, а край на света на 22 февруари.
Този път вината не е на майите, нито на ацтеките. Виновни са викингите. Да, уния брадати и нечистоплътни скандинавски чичовци. Според легендата, викингския бог Один ще бъде убит от вълка Фенрир. Норвежките специалисти твърдят, че точно на тази дата се пада денят, известен като Рагнарок, когато ще дойде викингският апокалипсис. Ще има всичко необходимо за един апокалипсис. Земетресения, наводнения, отрова от небето, изчезване на слънцето и луната. Моралът също щял да изчезне, а заедно с него еднорозите, феите и дядо Коледа. Краят на света няма да засегне само Скандинавията обаче. Затова аз, като един истински женски Беар Грилс, ще ви обясня как да се спасите. Преди края на света е добре да се запасите с вода и храна, да пуснете шторите, да се свиете в най-вътрешния ъгъл на дома си, да съжалите за всичко лошо, което някога сте направили и да обещаете мислено, че повече никога няма да правите така. По време на края на света не правете нищо, което би могло да застраши живота ви. Не попадайте в престрелки, не си режете вените и по възможност не получавайте арест на сърцето. Ако спазите всички тези указания и на 23 февруари все още давате признаци на живот, честито! Вие току-що преживяхте края на света. Според легендата, след този край ще започне нов свят с несвършващи блага. Добре дошли! Сега спокойно можете да продължите с ежедневните си дейности, като ръгане в метрото, псуване, завиждане на съседите и всичко останало, което ви носи удоволствие. И не се притеснявайте, следващия край на света се пада чак през 2018. И така върнахме се в студиото. Разбира се, се усмихваме на Ася Банчева, защото пред нас стои дилемата да скачаме или да не скачаме 13,40 и не знам колко, защото щяла да падне гравитацията. Това сериозно ми е свърши света, да, и ние просто занемяхме и тримата. Края на света като опорна точка, както и снега в Ню Йорк като опорна точка, подмяна на теми, подмяна на... Много хубаво да си измисляме разни работи. Според мен най-щастливи ще бъдат онези жени, които смятат, че имат излишни килограми. Може би в този час точно трябва да се качат на кантара, за да видят, че вече са постигнали това, което те смятат, че е добре за тях си. Трябва ли журналистите? Аз като мъж мога да им кажа, че всъщност ние харесваме жените такива каквито са, независимо дали са пълни или слаби. Стига да не са кокалести. Има необходимо с опорни точки относно външния вид на жените. Още един въпрос, аз да... Не, относно гравитацията. Гравитацията за винаги ли ще изчезне или само за малко? За малко. Окей, по принципа слушах, не знам какъв експерт, вече не запомних, че на екватора била полуотменена и можело да се усети. Това е толкова несериозно, че да говорим за края на света заради предсказан... И да отброяваме, остават, защото това беше в миналата година. Трябва ли журналистите да могат да се самоиронизират? Задължително е, по-моему ниво. Аз не смятам, че човек може да бъде журналист, ако не може да се самоиронизира. Може. Не, сега говорим за журналисти, не говорим за хора, които се пишат за журналисти и така нататък. В крайна сметка всички знаем, че дори в ежедневния ни контакт с колегите, с които работим, самоиронията е онова качество, което прави деня ни като минимум по-лек. А пък и в нея се раждат някои от най-хубавите идеи какво да направим утре. Какво да предложим на зрителя или на слушателя или на читателя. Обичайно по време на празниците новини няма. Какво да се прави тогава? Останете с нас, ще продължим след малко. Клубът на журналистите.
кога свършва за новините старата година и кога започва новата? Мисля, че живеем в едно полувреме на полуновини, полуусмивки. Няма защо да се втренчваме в календара. 31 декември, 1 януари, какво от това? Да не би пък като стана 1 януари да си останаха някакви стари проблеми в старата година. Това въобще не е така. За анонсът и преди прекъсването, какво показват и какво изобщо разпространяват медиите по време на празници. Да, трябва да отговорим на празничния дух на зрителите и на слушателите, и на читателите. Разбира се, че е така. Но общо взето ние се превръщаме в едно адско повторение на предишните си празнични програми. И това е ужасно. Както каза Христо Камърницки, има ли такава държава, в която телевизионните програми новогодишните да бъдат повод за коментар? Да, ами то не толкова празничната вечерна, колкото всичко около нея. Не мога да се сетя кой от хората, които имам във Фейсбук, беше казал защо изобщо просто не ги повтаряте тези репортажи от предишни години. Истината е, че дори на празници не трябва да забравяме някакви човешки истории и да ги показваме и да ги разказваме, защото през тях може да говорим за политика, икономика и всичко останало. Хората не спират да имат проблеми и на празниците. Дори. Да, аз в общи линии някакво по-различно от Замисли се обаче за сюжетите в годините и евентуалната повторяемост. Замислих се за сюжетите до толкова, доколкото се сещам, че имаме много малко поводи да направим нещо по-различно. В същото време пък точно празниците са онези, в които може би сме длъжни да разкажем онези силни истории, които ще накарат онези 240 души, които си получават заплатите от хората, които си плащат данъците, т.е. народните представители, да се замислят как да променят нещата. Няма да забравя, направих си преди 20 на дни или може би преди месец един експеримент. Поснах на Фейсбук една снимка на една девойка в гръб с много впечатляваща шапка и предложи ти да се ожениш за нея. Да, и казах, че тя ми предлага да се ожена за нея. Това събра над стотици харесвания, може би 70-80 споделяния и над 100 коментара. На следващия ден поснах историята на едно момче от Благоевград, което се нуждае от пари, за да се излекува от онкологично заболяване. За мое най-голямо съжаление, тази история беше доста по-безинтересна за Фейсбук аудиторията. А всъщност, точно по празниците, ако разказваме такъв тип истории, може би ще накараме тези хора да се замислят и да дадат най-накрая отговор на въпроса с какво аз, като работещ в България, съм по-малко осигурен и имам по-малко здравни права от работещия в Германия. Тук обаче не влизаме в една друга българска традиция за българската Коледа. Предлагам да прескочим, защото много печал има около темата. Сигурно нашите слушатели знаят, че могат целогодишно да подпомагат. Има един фонд, той се нарича Фонд за лечение на деца в чужбина и всеки месец те могат да отчисляват. Сега се появи още една такава кампания, така защото обаче по празници да не ни е тъжно и да не се оказва, че събираните през годината пари се връщат от държавния бюджет, върви кампания успоредно по телевизора за набиране на средства. Както всичко у нас е по две. Не мисля, че е необходимо да има такива кампании при положение, че имаш здравно осигуряване, което на практика се оказва, че не работи. Здравното осигуряване, там не отиват никак малко пари и не... Дойде ли му времето за обединение между журналисти от различни медии, разследвания? Имаме ли сили за това? Искаш да кажеш колеги от конкурентни телевизии, да речем, да направят общо разследване. Някой ще изхвърчи от работа.
В това няма нищо лошо. Въпросът е, че така или иначе ние се борим за един и същи зрител, който вместо копчето на с извинение Иво 1 да го включи на 2 или на 3. От тази гледна точка не знам това доколко е реалистично, но няма нищо лошо в това. Да, това е много, много приятна идея тази. Предизвикателство. Поред мен ревността е малко повече между медиите. Ама не се ревнуваме и не се ритаме под масата така събрани. Тук. Не, аз говоря за ревността като начин на поведение на медиите пред обществото. Аз се сещам, понеже тази година така доста попътувах, особено по границата ни заради бежанския проблем. И в последната къща на България, или първата къща на България, както искате, но една къща и един двор, които са разположени буквално на 10 метра от граничната бразда. Намерих един човек, бивш граничар, с когото доста си говорихме за това как се охранява граница. Изключително мъдър човек и най-накрая реших да го попитам, той всъщност, освен от бежанците, които минават през неговия двор и му тропат на вратата, откъде другаде разбира какво се случва. При което той ме погледна и каза, как откъде? От първа, втора, гърци и турци. Това е в тази част, където кажи речи в една точка се събират съвсем близо до точката, в която се събират българската, гръцката и турската граници. Оказа се, че на много места, освен първа, втора и трета програма, както си казват хората, и гръцка и турска, например, нищо друго не хващат. И в този смисъл ние наистина може би сме така длъжници на зрителя. Всъщност, точно без излишна ревност помежду си, точно в това да търсим взаимодействие между отделните телевизии, така че когато правим нещо, да го правим така, че дори заедно, за да бъдем полезни и да накараме управляващите, които и да са те, да търсят решение и да върват към решение на този проблем, а не проблема, както е с здравеопазването, всяка следваща година да се задълбочава. С образованието. С образованието и с други такива. Тоест всичко да бъде като в тази мъгла, която е надвиснала на софа. Всъщност ние трябва да направим така, че да стане ясно, журналистите са едно, медиите са друго, собствеността върху тях трето. Най-често неясно. И сега няма да си говорим за ушовки. Не, просто коментар. То и мултиплексите са с такава собственост, но това е един стар въпрос и върви Европейската комисия, води дело срещу България по повод на мултиплексите. Това ли е начинът да се изкубнем от натиска? Защото ние сме ли злото куче, което брани обществото от политиците, или не сме? Обществото в момента, да добавя, живее в една среда на информация. Говоря за информация, която, както и го каза, за постването на снимката и постването на момчето Благоевград и неговата болест. Информация, която няма необходимия анализ и необходимото разясняване. И хората избират какво да виждат и какво да гледат и какво да четат. И когато е картинка и е забавно, то привлича много повече вниманието, отколкото когато е, да речем, 2 страници текст. Това ангажира ми времето, ангажира ми личното място и аз не искам да се натоварвам с нещо, което не дай си Боже да се случи на мен. Горе-долу така коментират хората това, което минава покрай тях. Кой го е пуснал в Фейсбук, също има някакво значение, но това е горе-долу ежедневието на хората и те се информират от там. И въпросният Фейсбук ме кара българина да си купува смартфон и да има интернет връзка, за да може да си слага снимки и да си поства необходимите неща, които да забавляват хората и той да бъде забавляван. Ме притеснява нещо друго, че ние имаме валутен борд, малко след това се здобихме и с европейски борд върху вътрешния ред и правосъдието. Надзор. Добре, да борд или надзор, все това. Не. Нали? Надзор, хубаво. И се притеснявам, че може би следващата крачка е да се здобием и с медиен борд.
И нищо чудно при всичките тези сигнали, които излъчваме, както получаваме и очакваме да получим поредния доклад, в един момент Европейската комисия по някакъв начин да реши, че трябва да поеме, например, поне обществените медии под крилото си, българските обществени медии под крилото си, за да гарантира нормално развитие на медийната среда в България. И ако стигнем до там, това вече ще бъде страшно. И като казахме доклада, апропо... И следващата крачка политически борт ли ще бъде? Може би да почне доверие в Европа. Очакваме поредния европейски доклад, но ако забелязвате, за първи път от няколко месеца насам, преди да излезе този доклад, непрекъснато от време на време сме обучвани с съобщения как той няма да бъде толкова критичен, толкова позитивен. Толкова позитивен. Т.е. за първи път бягаме пред вятъра да обясняваме колко няма да бъде позитивен. Всъщност въпросът е какво ще се случи около излизането на този доклад, за да се отклони общественото и журналистическото внимание от него. Полезно напомняне. Ще завали сняг и готово. На 7 февруари. На 7 януари мисля, че имаше катастрофични прогнози. Хубавото... Ню Йорк. Не. Това за България. Ню Йорк. Се отчетохме за Ню Йорк. Хубавото е, че общуваме и в реално време с колеги. Сашо Николов ми напомня да кажа и аз за моя експеримент. Преди, не помня колко, може би преди 6 месеца, се появиха едни снимки на едни канадски, мисля, проститутки, които бяха много шервани. И аз се заинатих и се опитах да предизвикам интерес с снимки на деца от същото време. Провалих се. Как да не се проваляме, като задаваме обществения ред? Ами, за съжаление, малко или много трябва... Защото има съпътстващи събития, специално организирани. Специално за децата имаш предвид? Не. По принцип. Това е... Дали ще са снимки на деца или историята, която... Да. Или историята, която Иво е поснал. За съжаление, като че ли ние малко от мъглата виждаме тези истории, защото те са ни дежаву, постоянно някой ни занимава с такива. Ами, истината ще трябва да ги правим по-атрактивни. Няма друг вариант. Иначе хората те вече имат имунитет към това. Не ги виждат. Ако журналист е по-изобретателен да направи нещо атрактивно, така може да пробие една такава история. Грях ли е журналиста да посегне и към социалната реклама? Защото това е отсъстващ жанр в България. Едината ни среда. В какъв смисъл дали е грях? Как да посегне върху социалната реклама? Да предизвика... Ами мисля, че това е неговата работа. Грях е, ако го направи чрез манипулация или чрез за комерциални цели. Но тогава, когато го прави чрез поднасяне на истината и то на така максимално обективен вариант на истината, според мен не е грях и много такива експерименти и в Великобритания и във Франция са жанали огромни успехи в интерес на истината. Лошото е, че ние живеем в онази китайска поговорка, което казваше: не ти пожелавам да живееш в интересни времена. Или когато мразиш някой. Интересното не е с двойно дъно. Там е проблемът, че интересното е с двойно дъно и че всъщност може би и незрелостта на обществото, а оттам и на абсолютно всичко, което се ражда от това обществото, включително и журналистиката, в някаква степен ни спъва и ни така забавя в развитие. Кратка прогноза нека да направим за предстои да започнат да излизат класациите за свобода на словото, за степен на свобода на словото. Ясно е, че ще сме в непрестижна компания. 2 места надолу аз прогнозирам, защото паднахме доста дълго. Само? Да, само 2 места, защото компаниите по-надолу са вече много... Там се водят войни. Все пак ние
Всички класации за щастие, за свобода на медиите и за независимост на медиите, ние сме в компании с страни от Африка, където се водят войни, където живеят с $1 на ден. Което погледнато реално. Това не е само за свободата на медиите и за щастието на хората. Случвало се пред Народното събрание да има кордон и като на война или си с тия, или си с уния. Или си с протестиращите, или си с... Според мен именно заради това, че управляващите насъдиха подобно отношение към журналистите в обществото, аз смятам, че сме застрашени не с 2, а с до 5 места на толкова. Аз не мога да дам... Тук това също в някаква степен се отразява. Не можеш да казваш, че журналистите, които отразяват протестите, са част от протеста. Това е абсурдно. Има ли изобщо смисъл да даваме прогноза колко места надолу като брой места, след като ние сме толкова надолу? Български футболен съюз. Това е толкова тревожно, че ние сме поредния банан там от тая палма, с извинението, че дам това сравнение, но наистина е много тревожно. И политиците, както Иво каза, разделят журналистите. От едната страна на кордона пред парламента или където искате, са тези, които успешно ги обслужват и са мирни и тихи. От другата страна са всички останали, които гледат да са независими. Никой не казва, че когато ти отразяваш протеста и той за теб е по-напред в емисията, това означава, че ти си пристрастен за този протест. То е явление, признак за нещо, сигнал за нещо, на което ние трябва да обръщаме внимание. Винаги ми е било много смешно, когато и нещата се мерят по това, кое къде си сложил в емисията. На всички бих им обяснявал, могат сега да взимат всички видове рейтинги и да гледат. Една емисия не е силна в рейтинга си в началото. Тя става по-гледаема във втората половина. Да, но клишето първа новина дърпа. Но това клише първа новина, по което всички се опитват да си мерят неща, които не притежават, е просто ужасно нещо. И сега създайне критиките към политиците удължават ли техния срок на годност? Или когато не им се обръща внимание, се стига до ръкопашни схватки? Сега много трябва да се внимава и да се сравнява. Ако говорим за едно противопоставяне в политиката в България, защото в момента съществува чудесен отново двуполюсен модел, който обслужва и единия и другия полюс. А хората искат много различно. Да, ние не трябва да критикуваме единия полюс и по този начин да ни подозират в обслужване на другия, напротив, защото наистина тази изкуствено създадена война чудесно работи и за опозиция, и за управляващи в момента. После ще се сменят ролите и какво от това? Нищо няма да се промени. Затова критиката трябва да бъде на базата на факти, когато има нужда, а не да съживяваме нечии образи, така. И на нас не се иска да обръщаме внимание на хора, които са морално несъстоятелни, но понякога те ни валят очите с несъответствие между своите доходи и своите развлечения и ние няма как да не им обърнем внимание. Иво? Критиката съм съгласен, че трябва да бъде на базата на факти, а да не бъде на принципа под вола телета търсим. А иначе, що се отнася до това дали критиката увеличава срока на годност на политиците, на онези политици, които знаят как да понесят критиката и как да отговарят на нея. Христо? А не на онези, които са докачливи на тема критика. Да, критиката е необходима и политиците трябва да бъдат критикувани и те, като са тръгнали да се занимават с това, трябва да очакват да бъдат критикувани. Доколко критиката е полезна? Да, полезна за обществото, когато е състоятелна и когато цели да промени нещо. Толкова. Свърши ни времето. Хубав съботен, слънчев, може би, следобед. Не скачайте. Няма смисъл да проверявате гравитацията. По-скоро бъдете свободни. Правете го всеки ден. Само така се получава.